Последвайте ме в моят инстаграм, който се казва Люмен Левичаров, за да виждате винаги, когато кача някоя снимка, тя ще бъде тъмбнейл на влог или нормално видео, така че по този начин винаги ще бъдете известени, когато има нещо ново. Има линк долу в описанието, а сега приятно гледане на честа опенинга. Здравейте, приятели, аз съм Любо, а вие сте с April Chest Opening, където ще видите един Magical Chest, два Giant Chest-а, имаме Legendary Chest и Draft Chest. Не се притеснявайте, виждате колко постничко е в момента на моят акаунт, но всички честове са на запис, ще ви обясня след малко защо, а и също съм малко паднал с купите, виждате 3851. Но този сезон спях да стигна до 4013, така че само след няколко минутки ще видите как отваряме и драфт честа. За днес ще ви представя този чест опенинг. Да, след като миналия, който може да гледате горе в дясно, беше 21 минути, този ще бъде малко по-малък, но все пак се надяваме за няколко легендарни. Една ни е сигурна, така че нека направо да видим какво ще се падне от драфт честа. Това е моят драфт чест, който виждате от Challenger 1. Нека да го отваряме и да видим какво ще се пада. 2068 голд за начало. След това имаме избор между 4 Fire Spirit-а и 4 Royal Giant-а. Разбира се, взимам Royal Giant, понеже аз игра доста с него. След това имаме 36 бата на 36 Ice Spirit-а. Отново ще взема Ice Spirit-а, защото и него използвам доста. Сега, олу 51 броя рея карти, което ще бъде Wizard или Valkyria. Взимам Wizard-а, за да донейтвам доста на игра и с двете карти. И няма да има легендарна, но епиците са Goblin Barrel и Poison. Goblin Barrel също не го играя, така че ще взема Poison-а. И това е удар в честа, нямаше изненади, но сега да видим какво става нататък с другите съндъци. Значи смешна история днес. Както виждате, имаме два Golden Chest-а и един Silver. На място на този сребърен чест имахме Giant, сред който ще видите след малко как го отварям, но точно тази сутрин, просто без да искам, исках да цъкна ето това меню тук с клана и малко по-нагоре сложих пръста, при което го отворих, но както ви казах, успях да го запиша, така че нека сега направо да преминем към този Silver Chest. Отварям го просто ето така, за да не бъде там празно мястото. Едно записче и 13 Archers. Добре, така. Значи, сега, как да продължим? Дали с Crown Chest или с Golden? Хайде, ще отворим един от Golden-ите. Да видим дали... Значи, от Golden Chest никога не ми се е падала легендарно. Затова се надяваме днес това да се промени. 233 Gold, като начало. 8 Бомбера. 16 Барбериана. Не, 16 Minion Horde и последно Rare Carty, 4 мускитарки, единичната мускитарка, още една ми трябва само за новото ниво, така че съм доволен. Хайде сега да отворим и Crown Chest-а, после Golden-а и ще видим и Clan Chest-а. Така, и Crown Chest-а, сега ще ви разказвам за всеки чест по нещо, веднъж ми се падна Inferno Dragon, така че да видим сега. 679 Gold, 3 джема, 4 скелечета, 22 спир гоблина, 54 нормални гоблина и накрая отново запис 8 бройки. Добре, сега нямаме въобще дори епик карта. Да видим какво става в последният ни голден чест. Така, отваряме го и се надяваме, разбира се. 265 злато, 7 миниана, 16 арчера, така 16 мортъра също, аз не използвам мортър, но добре. И Хокрайдър е най-накрая, а хора в момента го събирам за 9 ниво, така че това беше хубаво. Ето виждате, още съм доста далече от апгрейта, но както и да е. Добре, минахме през малките честове, сега върваме да положим с клан честа. Тук е клан честа, зареден 10 от 10 и да видим обаче кой най-много е помагал този път. Това е Mad Max с 188 коронки, после е Урило и Дитка. Аз бях четвърти, но съм доволен от моето представене, така че да видим. 1620 гол за начало, 19 Барбериана, 5 Рокета, 8 Айс Голема,
14 Inferno Tower, да видим сега, е и 100 Goblin Gang и ще мога да го апгрейдна, това е хубаво. 122 Arrows и накрая Epic карти, това ще бъдат 2 Hunter, не е лошо Hunter, понякога го използвам. Добре, доволен съм, нека да продължаваме напред. Както ви казах, повечето от честовете в днешния епизод ще бъдат на запис, така че сега предстои да видите подред 3 записа, които са на един Giant Chest от квестове, на един нормален Giant Chest, който тази сутрин отворих, и ето тук от един специален челлендж, така че насладете се на клипчетата. Сега ще отворим набързо 2 честа, които просто ми щеше да ви ги покажа и ще ви разкажа защо е така. Първо един чест, вече сте видели един, така че това ще бъде втория такъв. 606 голд, 2 джема, 15 бата, 8 уизарда, 58 гоблин генга и някоя епик карта. Това ще бъде свърши. Добре, имаме даже и джемове и уизарди, което е по-хубавото. Така, тук няма какво да донейтваме. Ето това, хора, е Clash Royale League Challenge. И защо го показвам? Като виждате, правил съм 10 победи, което е доста добре, понеже 20 е максимума, т.е. бях на половината. Ето тук на 8-та имаше Giant Chest, който аз без да искам не записах. Мислех си, че наистина го снимам, но не успях, така че нека поне да отворим този чест, да видим дали ще имаме късмет. Така, 10 победи, имаме 57 карти и 570 голд. 21 елит барбериена, 30 скелетон барел, 5 мега миниона и може би епик карта. Да, окей, един епик голд, не е лошо. Както виждате, тук имаме 3 безплатни входа, така че направо ще се пускам тук на втория, а сега продължаваме и чест опенинга. Ето го Giant Chest-а, който без да искам отворих, виждате, хванал съм го, когато се падат 11 рокета. Да видим следващите карти. 100 брос керачета, това не е нещо невероятно. 129 бомбера. И последно да видим... 47 Giant-а, това ми хареса. Използвам Giant-а понякога и съм доволен. Нека сега да се опитаме да отворим ето този Giant Chest. Както видяхте, имах малък пропуск преди малко и не ми се получи работата с единия. Затова видяхте видеото от Clash Royale Лигата. Но все едно продължаваме напред с ето този чест от 12 арена. Миналия път в квестовете, интересното е, че ми се падна легендарна карта от Giant Chest-а. Нека сега да видим, може би не, но отваряме го. И... ето го пред вас на екрана. Получаваме 924 голд, понеже е хубаво, вече имаме 20 000. Така, 8 мега миниона. Добре. О, 15 уизарда. Това беше доста хубаво. Аз го използвам за доста донейт, така че готино. Така, няма да има легендарна карта, но 247 айспирита. И това беше най-хубавото нещо, което може да ни се падне. Неже айспирита, на ново ниво и сега 38 мускитарки. Ето това беше моят Giant Chest и после има Legendary. Много яко. Наистина, страхотно. А сега, нека пред вас, неочаквано, да направим този апгрейд. 24, който струва, за да направим айспирит на 11 левел. Нова комун карта на 11-то ниво, наистина. Вече тук сме 10 000 HP. Ами, колко по-хубаво. Сега имам само 870 парички, но това не е проблем. Имаме вече Ice Peak на 11-то ниво. Да продължаваме напред с честа опенинга. Сега продължаваме към ето този Magical Chest, който виждате седи ето тук самичък в моя слот. Нека да ви разкажа малко, ако за първи път попадате на мой честа опенинг. Миналия месец имахме 3 Magical-а и от 3-те се паднаха легендарни карти, Legendary-та или както искате ги наречете. Така че сега отново се надявам, но дори и да не получим такава, все пак да видим какво има вътре. Готови и отваряме. Много трябваше да видя дали записваме, но да се надявам, че е така. 1320 голд, добре. Така, 5 миниона. 13 бомбера, 41 елит барбериан, това е хубаво, понеже аз ги донейтвам. Дали свършва комбо картите? Не. 42 бата. Сега ако има много реари,
12 Айс Голем, но мисля, че не е достатъчно. Да, около ето ги 15-те мускитарки, които преди ни достигнаха. И последно 4 Това не е нещо невероятно, Кенан карта даже ми е на първо ниво, но както и да е, сега е време за последния чест за епизода, който ще бъде Legendary. Пред нас е и легендарният чест, който ще си купим от чопа за 500 джема, но първо да видим какви легендарни карти ми се ще да се паднат. Най-много искаме Лекто Уизарда, понеже трябва да стане на второ ниво, доста е слабичък за сега. Нататък също няма да е лошо да се падне някой майнер, бандит, Electro Wizard, както казах, Royal Ghost и така и така и така. Правим последна проверка дали всичко се записва, понеже ще бъде много гадно ако не стане. И плащаме 500 джема, да видим какво става. Върти се картата и тя ще бъде... Graveyard! Добре, Graveyard не е лош, имам вече 2 от 2, така че мога да го апгрейдна на второ ниво. Правим редовния скриншот, за да се похвалим в социалните мрежи, които може да намерите долу в описанието. И това е Graveyard. Аз съм щастлив. Не съм го използвал за сега чак толкова, но нататък, ако сега го апгрейдна, ще бъде по-силен и евентуално ще го сложа в някой от дековете. Та това е, хора, най-хубавия чест мина и ни се падна Graveyard от него. Та това е края, хора, и на днешният ни чест опъник, надявам се да ви е харесал. Видяхте, имаше доста хубави честове, нямахме този невероятен късмет от миналия месец, където имахме 6 легендарни, но мисля, че все пак се получи доста хубаво. За следващият месец, следващия чест опъник, виждате, имаме тук един Legendary. Можеш малко да се напъна и да го събера и за този, но все едно, виждате, това ще стане в следващите няколко дни, ще имаме и от него. Така че това ще бъде всичко за днес. Ако видеото ви е харесало, оставете лайк, коментирайте дали на вас скоро ви са се падали някакви интересни неща. Може, ако искате, да пробвате моят дек, който има малка промяна. Тук имаме Goblin Gang вместо скелечета. Така че, ако и на вас имате хубави нива на мускитарки, Hawk Rider, може да го пробвате. И най-важното нещо е да се абонирате за канала ми с камбанка, за да не пропускате новите видеа. Довиждане на всички и до скоро!